Наживо сме. Здравейте, момичета. Hello, hello. Много Здравейте, се радвам. здравейте. Много се радвам да ви видя отново в нашото петъчно студио за красота. И днес темата ни е, както вече ви запознах току-що в репетиционната част, моите топ 3 любими продукта от актуалния каталог. Пети, голяма част обхващат нови продукти, някои ще обхванат и вече такива от по-преди излезнане, но както е известно за най-новите клиенти, консултанти и партньори, всичко е Всичко ново. е ново. Както Така е. вчера една от най-новите ни партньорки ми каза, аз да ти кажа, Мария, малко се обърквам, защото ти постоянно казваш в твоите видеа нови продукти, еди кой си каталог, нов продукт, еди кой си ми, то на мен в момента всичко ми е ново. Така че има една такава тенденция. Те Oriflame постоянно изкарват нещо уникално, ново, като например, вижте на сега тук с тези диадемки с Теди. Моите я виждате. Теди, я кажи нещо, за да се видиш ти на голям екран. Не ме виждате на голям екран, ма моля ви се, Да. сменете екраните. Ето, вижте ме, а вчера като видях една част от Oriflame директорите с тези кариочки онлайн, бях потресена, но Мария ме светна, че това е било изключително модерно в момента между влогарите и аз, тъй като неща съм влогър, явно и аз ще трябва да ходя с такова. Ами така си е. То тази мода започна от Коледа, само че по Коледа бяхме с червени диадемки, по пролет бяхме с пролетно-розови, сега в разгара на лятото сме с барби Е, цвят какво в разгар на диадема. лятото? Чакай, спри се малко. Макар, че одеве беше 31 градуса в Пловдив, не знам дали го охвана това, но все още не сме в разгара на лятото, още сме първа пролет, моля ти се. Така ли? Вече, защото така много се чувствам жива в тая При компания и ми е 31 разгар. градуса, какво да кажеш? Та, Добре, така така, е. Хубаво кой ще каза се за казва 31 сега? градуса. Теди, ти знаеш ли, като стане над, 5, над 10 градуса и отива към 31 градуса, кое е най-важното нещо, което трябва да се направи? Знам и го усетих, разхождайки се покрай Марица, да си сложиш хубавата слънчева защита. Така, сега аз ще ти разкажа на тебе коя е най-хубавата слънчева защита. Знам, че ти и Виола си го знаете, ама аз пак ще ви го разкажа. Не, няма да ви го разкажа. Ще ви го изтанцувам, защото Добре, това е празник за сетивата на кожата. Става дума за ето това чудо, създадено от компания така. Oriflame. Е, това не е просто дневен крем и слънцезащита. Това е, фирмата казва 4 в едно, аз казвам 40 в едно. Защо казвам 40 в едно? Защото първо, това е много приятен, лек дневен крем, който е подходящ и за сух тип кожа, и за смесен тип кожа, и за супер мазна кожа. Те искам да ти се похваля за първи път в живота ми, в момента след дневен крем, и то който е дневен крем против стареене, с фактор 50, с технология против замърсяване. Успях да се сложа основата на Giordani Gold, покривен фондютен, минералния покривен фондютен, отгоре да се сложа озаряващи серумни перли, хайлайтър, да се направя контура на лицето и в момента вече е 3 часа, всичко това съм го направила в 9 сутринта и аз не лъскам, Теди, супер съм щастлива. Сега като те слушам, сутринта се пих кафето с една моя приятелка и менеджер в Oriflame, която тръгвайки за фитнеса, се беше гримирала от до. Ама това, което ти казваш, беше върху нея на тръгване за фитнес. И аз си казвам, добре, отиваш на фитнес, защо се гримираш, нали? Изпотяваш се, тече вода. И тя ми вика, ама защото ма кефи, аз винаги така тренирам. Мен това ма кефи. Обаче те гримове са уникални, те не мърдат. Така че, който се кефи на гримовете, в момента този крем и следващите фондютените след него са много добра комбинация за горещо време и за изпотяване. Този крем Теди, той само си слагаше и така и веднага се поема от кожата. И най-важното е, защото голям проблем с слънцезащитните продукти, че остават бял филм и леко побелява самата кожа или Мгм. усеща,
усещане за филм върху кожата. Ето Мгм. с този крем това го няма. Чувстваш си кожата, все едно не си сложила крем, обаче си сложила. Сега, нали съм пълен маняк, какво мислиш? Направих след като се намазах хубаво с крема за лице и лицето и шията, веднага излезнах на терасата и стоях така 20 минути, за да видя какво ще усета. Първо го направих в 9 сутринта и след това го направих в 12 на обяд. Не усетих никаква разлика върху кожата си при директно излагане на слънце, там където най-много напича на моята Да. тераса, което означава. Тестван фактор работи, лекота тествана работи, попиване и абсорбиране работи, за основа под грима работи и антиейджинг ефекта. Това ще го видим след 4 седмици, Мгм. защото в описанието е написано, че 4 седмици по-късно, ако има някакви несъвършенства по кожата, като мимически линии или нещо друго, то се вижда като резултат, поправка след 4 седмици. И сега от лицето смятам, че е най-така логично, като се погрижим за лицето, като стане 31 градуса, какво А, става? Аз мога да ви дам идея този крем да го покажете на хората, които са маняци на козметиката. Аз още преди да стигна до каталога да го прочета, две мои приятелки, едната от които имаше 20 години първия козметичен магазин в Пловдив за висша козметика. Сега го затвори преди няколко години. Тя е фен и на Oriflame и на много по-скъпи марки. Обади ми се 2 дена преди старта на каталога, че го е прочела това нещо. Точно се търсила какъв да си купи, като видяла, че Oriflame има в нов ейдж, каза, че е възхитена от това, което пише, и като му е видяла цената, просто каза, това нещо ми го поръча и ако имаш, ми го дай да го видя все пак, но държа да си го купя. Така че хората, които обичат козметика и се интересуват, непременно им го покажете, защото те само от описанието в каталога или ако вие им го кажете, ще го оценят много високо наистина. Кажете го и на всички мадами, които са и господа всъщност, всички, които са Да. смесени мазни кожи, защото този тип кожи имат най-голяма драма с кремовете с фактор на защита, защото се ползва лепками, тежими, мазнееми. Мгм. Това е крема решение на този тип кожа и аз съм възхитена. И Супер, стига сега за супер. този крем да си поговорим и за нещо, като стане 31 градуса, коя е най-естествената реакция? Мятаме маратонките настрани и слагаме откритите обувки. И сега като сложим откритите обувки, обаче какво е много важно? Важно е да имаме коприни, но гладки петички, защото, както чух един кавалер да се сказва в моето обкръжение, нещо, което най-много ме ужасява е, когато се скачвам по стълбище в подлезите, пред мен върви някоя Ужас. готина маска от кръста нагоре и като на нивото на очите ми, като стигнат краката й, т.е. петите и вида ни напукани пети, и се ужасявам. Така че, момичета, да мислим не само за от кръста надолу, за тънките тали, ми за гладките краченца Така пети. сега да ти кажа един лав, който мъжа ми не го беше чувал и се напикахме от смях двамата, защото излизаме бързаме и аз съм хванала и си лъскам бутушите, ама до блясък. И той ми вика, добре, сега с колата сме, кой ще гледа, дайде по-бързо. И аз там спирам и му казвам, ти не си ли чувал Пловдивския лав в главата лъсната, в краката блъсната? Няма такъв филм, че отгоре да се спреческа и отдолу да се смръсни обувки. Това е възможно най-долнопробното нещо. Верно, не съм го чувал това. Как ще го чуя? Значи в Пловдив това е най-голямата обида да се каже, в главата лъсната, в краката блъсната, значи въобще не ставаш за нищо. Трябва да си от до избаран. Така че, като излязат вече голите крака, там жестоката истина лъсва наистина. За какво става въпрос? Добре, момичета, кажете сега как краката да са ни перфектни. Мисля, че вие двете по-сте в момента подготвени по тази тема, защото аз съм мързеливата. Той е това спрейче за крака. Първо е много голямо, него го пръскам и в маратонки, и без маратонки, и върху чорапи, на голи крака и И върху съм мъжки пейса. крака. Мъжете много го уважават. Мими, не знам дали помниш, но предишния крем за крака с орехи, ти ми продаде идеята, че е уникален за ръце. И аз се го наредих в къщи в колекцията за ръце и като излизам, един от кремовете за ръце, който хващам, беше той, като той има леко перилен ефект на всичкото отгоре, при което сега съм се заредила с новия крем, с който Виола обсъдихме, че той е с лайка и жужоба, но както Виола каза, ни на лайка ме мириш, ни на жужоба. Виолче?
Да, определено. Това е някакъв много такъв интересен сладникъв аромат, но М. вчера, всъщност не, лъжа, извинявам се, днес, след като се изкъпах моментално, защото аз съм голям фен на М. кремовете за крака и за мен тази област от тялото е изключително, изключително важна. Както вече споменахме, поддържането трябва да бъде направено не само заради гъбички или други някакви проблеми, но и за самото ни наше си самочувствие. Но като го отворих този крем и си нанесох, след това просто помирисах ръцете си, мога да ви кажа, че исках да взема една филия хляб и върху нея така да си намажа обилно и да изям. Просто аромат е уникален. Толкова, Абсолютно. да, много гладка, лека текстура има, не оставя такова усещане на тежест върху краката и след това като си сложиш чорапите, просто те стоят хидратирани. Не са Мгм. леко с мокър ефект, а точно хидратиране и приятно. До сега, значи от сутринта 9 си сложих дадения крем, до Мгм. сега краката са ми изключително хидратирани. Не усещам Аз едно изпитах леко желание напукване. да се сложа от този крем и на другата ръка, защото Нали? Още уникално почива. досадни. Един път Това ми няма да си поръчам един нов продукт и вие ще ме раздразните супер много, просто много сте докато набити. Виола говореше, усещам как ми попива в кожата на ръцете, която ми е изключително суха. И всъщност усещам как ми се хидратира цялата кожа, ми се подува от влагата, която е вътре. Ако не бях прочела съдържанието, щях да кажа, че ми мирише на макадамия. Има някакъв ядков аромат вътре в този крем, но плътността му е средна, нито е много лек, нито е много мазен. Точно. И като гледам, ще се го сложа между кремовете и крака и ръце, ще ми намери място и за двете опътвания. Но на мене Уникално. вече ми стои на тоалетката. Абсолютно. Задължително. Престанете да ме 24 дразните, ви часа. казах. Искаш ли 24 малко, часа Мария, да ти хидратация. цръцна да го пробваш? Дай! Свят. Айде, давай! Между другото, към това нещо има и маска за крака, която идеята на тези маски, поне според мен, е точно като се изкъпеш, ексфолираш си краката. Това не знам дали го практикувате в къщи. Това е нещо невероятно. Имаме топ ексфолиант за крака, измивате си хубаво краката, оставяте просто съвсем малко, за да може самия гел леко и той да избистри кожата. И след това, като излезем от банята, по принцип идеята на маската е да се нанесе в по-голямо количество и това, което не е попито от кожата, след това да се избърше. Това са на класическите маски. Тук пише Ливон. Точно така. Слагаш го, цялото пакетче на двата крака и не го отмиваш след това. И ще ви посъветвам, още докато наистина не е прекалено горещо, слагайте се чорапи отгоре. Това, което и Виола каза. Защото всички тези терапии, когато се сложи отгоре нещо, много по-дълго време е въздействието, една идея по-загрято е и проникват много повече в дълбочина. И това ни е подхранване на кожата след зимата. Не знам при вас как е, одеве говорихме за маникюра. Мен на края на зимата почнаха да ми изсъхват кожичките на ръцете, колкото и да се мажа с крем за ръце. По същия начин и за краката. За да може да се сложим сандалите с топ самочувствието, е добре маските са един-два пъти седмично. Аз както го гледам това пакет, че усещам, че на ръцете ще се слагам, защото е много голямо количество. Но е много готино, като се извадиш сандалите с направения маникюр, просто да са ти краката да са ти като на пепеляшка, подготвена за кристалната пантовка. Точно. И както ти спомена, Теди, за хидратиращи чорапки, съжалявам, че го показвам през каталога самия, но горе са ми тези чорапки. Ето Да, този вариант ви го точно така. препоръчвам. Можете и за вечерта да си ги сложите и цяла нощ с тях да си спите. Ако количеството за маската, за която Теди спомена, ви се струва малко повече, просто можете с една салфетка да отберете това количество, но в никакъв случай не го измивайте. Оставете Мгм. да поеме Точно така. всичко вашето ходило. Абсолютно. Добре, и сега какво? И сега Ами как е какво аз Да. смяташ? смятам, че след като говорихме за красиви крака, е време да поговорим малко за красиви ръце.
Добре. Защото все пак един хубав маникюр на ръцете ни допринася също една голяма увереност в дамите и не само всъщност. Има доста мъже, които също си поддържат изключително много ръцете и маникюра. Примерно аз в момента съм с моите си естествени ногти. Ето цвета, който съм си избрала за тази седмица. Но да ви кажа честно, момичета, няма да ми бъде само за тази седмица, а ще ми стои минимум 10 дни, до 2 седмици. Това е лака, гел лака, ето го, на Oriflame. Защо се нарича гел лак? Не защото го печете като другите гелове, а защото издръжливостта му е като на другите гелове. Тоест, вие си го нанасяте 2 слоя, може за някои варианти дори и 1 слой да си сложите, изчаквате да поизсъхне малко и слагате върху него топ лака. Ето го и топ варианта, за да затвърди. Буквално, както ви казах, 10 дни не мърда и най-важното, което е, не мърда тук отпреде. Тоест, като миете дори чини, да, аз дори когато съм с печен лак, въпреки че него го използвам много рядко през годината, да кажем 2 пъти, не повече, просто си пазя моята си основна плочка, си слагам задължително при миене на съдове ръкавици. Но съм забелязала, че когато си слагам друг вид обикновен лак, дори от ръкавиците отпреде ми се лющи самия лак. Не знам поради каква причина. Докато тук такъв ефект няма. И е изключително красив. Просто все едно си направил при специалист. Сега ще ти кажа един хак, който е с топ лака, че когато мине примерно 5-6 дена и видиш, че почва да ти израства лака или нещо ще тръгне, може да се слагаш топ лак отгоре няколко дни. Значи аз имах един период, в който много ми се чупеха ногтите и понеже ходене на маникюр, тя ме беше научила, прави ми лака и ми каза на Oriflame топ лака, всеки ден се слагаш един пласт. И всъщност това ми помогна да ми израснат ногтите и да ми станат по-здрави. И това нещо съм го пробвала също и с печен лак, че просто като мине известно време слагаш заздравителя на Oriflame отгоре и лакът се става като нов, твърдява ти се и по 2-3 седмици се стои. Не знам дали сте го пробвали. Благодаря ти, Теди, за напомнянето. Това лично също моята маникюристка ми го е казвала. Но разбира се, в годините съм го забравила. Но какво още бих искала да ви кажа, че на майка ми тя си поръчат от този вариант. Вика, искам нещо по-беличко, но така семпличко, хубавичко да ми стои на ръцете. И аз си го купих този вариант на лака и тя казва, не, самостоятелно аз няма да го слагам, отивам при Диди, това е нашата маникюристка, и тя да ми го сложи. Значи маникюристката остана изключително доволна от текстура, от плътност, от цвят, от абсолютно всичко. Каза, този лак е просто номер 1. И отгоре на това, майка ми каза, вече, Диди, от твоите лакове няма да ми слагаш, аз ще си нося тези на Oriflame, ти ще ми оформиш и отгоре ми слагаш. До сега на нея стои вече 2 седмица лака без да е мръднал. Супер. Ако се сложи сега на 10-тия ден от топ лака или заздравителя, на 14-тия ден просто ще бъде готова, почти готова. След срещата веднага извъня да й кажа. Да, абсолютно. Момичета, чакайте, вие много се разговорихте за ръце, обаче да ви кажа аз какво е най-важно да направим, когато имаме красив маникюр. Това е тенденция, класическа тенденция, както чантата да ти отива с обувките, примерно, да кажем, като си купила новата ултра универсална чанта на Oriflame, която върви и на кецки, и на токчета. Хубаво е, препоръчително е да има сходство между цвета на маникюра и цвета на устните. Тоест, ако си парате по силни червила като мене, както съм в момента с едно такова, върви да имате силен цвят на маникюра. И в този ред на мисли, разбрахте ли, видяхте ли най-новото в червилата на Джордани Го? Само не видяхме, се го сложихме току-що. И аз сега кажа какво трябва да разберем. Ама има една много голяма мания в тези червила. И тя е, че първо са подобрени като веган продукт.
И Добре. второто е, че подобряват синтеза на колаген в устните, следствие на което им се подобрява еластина и следствие на което спомагат, когато се усмихваш, ето тези линии да не ти се задълбочават, защото ти като си слагаш продукт върху устните, това е когато си слагаш крем, нали, той не ти стои само върху лицето, той ти Да. стигува навсякъде. Когато се слагаш червило, цвета е върху устните, обаче активните съставки се разпространяват и наоколо. И Добре. всъщност тези активни съставки в това червило спомагат ето тук да не се образуват тези финните линии над устните, особено Да. при дамите, които обичат да правят такъв. Нали? Между другото, аз нямам такива линии наистина и се давам сметка как с годините съм се запазила точно тази зона на лицето. Това е защото червилата на Giordani Gold имат антиейджинг ефект, първо заради състава им и второ заради това, че имат тенденция Oriflame да вграждат SPF фактор, защото и ти работиш в две посоки. Първо отвътре навън, за да не ти стареят устните и да си запази Да. контура и второ отвън навътре, за да ги предпазваш от стареенето, което причиняват ултравиолетовите лъчи. И още не една мания на тези червила имат активна съставка едно масло, което спомага да се запази естествения нюанс на устните. Т.е. ти си слагаш пигмент, който ти дава цвят на устните, но той същевременно се грижи, ако твоите устни са по-розовки или по-бледички, да се запазят естествения цвят и да не ти ги обезцветя, защото има едни съвременни химични червила, които водят до това, но с тях няма да говорим. Така че Giordani Gold Iconic Lip еликсир е най-доброто решение. Аз сега ще покажа как изглежда цвят Plush Berry с код 44828, а Теди след малко ще ви покажа един от другите цветове. Ето, вижте сега, ще си масна тук, ще се жертвам червилото. Ето го, вижте цвета. То е типично в мой стил. Какъв е този цвят? Червен ли? Какво е? Не, това е цвят бургунди. В тази цветова Добре. циклама и бургунди. Една идея е по-светло от това червило, което съм в момента. Но пак е в тази силната гама за контрастният тип жени. Теди, я Добре. покажи твоите цветове. Значи, това, което на мен мога да кажа, че ми заспа 25 номер 44825 е Кашмир Спайс. Значи, това е петия цвят. Поръчах си го по картинка. Не е нито силно, нито слабо. В момента съм с него. Не е лачено, както изглежда отстрани на картинката. Много е леко. Запечата се. Значи в първия момент, като го сложих, можех да се надградя отгоре цвета. След това ми се запечата. Много е нежно. Да е ръката, за да се фокусира, Теди. Как? Да, ето така. Спри да мърдаш, за да видим цвета. Значи, пак да кажа, аз съм доста бяла. И това червило за моя вкус ми застана много естествено, без да ми е прекалено бледо. Защото аз не обичам бледи червила, не се харесвам с тях. Но това червило си го купих Giordani Gold, след като вчера получих уникалния комплимент, който се напихах от смях. Имаш феноменални мигли. И аз поглеждам и им казвам, спиралата ми е Giordani Gold феноменон. И те, точно това беше израза, оле, миглите са феноменални. Даже и в момента съм с тази спирала. Тя ми е любима, откакто излезе, ходя само с нея. Не знам дали виждате. Виждаме. Феноменална. И викам сега, след като хората без да знаят, че така се казва, определят като феноменална, поръчах се два цвята. Единият е студеният цвят, който е Rosewood Haze, това, което леко розовее. На мен ще ми отива уникално, когато почернея. Защото аз ставам много черна и тогава почват да ми отиват студените цветове и е по-лекичко, така че това съм се го поръчала с идеята, че като хвана тен ще си имам готово червило, а това ще ми бъде, което сега ви го показах, абсолютно и за лято и за зима много благ цвят. Не нещо, което като те видят отсрещните и да се стреснат, много меко стои на хора, които имат по-топъл тип кожа. Теди, покажи ми следното червило, моля те.
Добре. Само да ви кажа, че една част от това, което се прави с луксозните продукти, тук също е направено. Виждате ли? Да, Сега само съм за да спри сложила да много. мърдаш. Добре. Вратни Сега съм малко, вратни. сложила много. Така, спри. Така. Да, то бихме Това представили. Да. е Rosewood Haze за хора с по-розова или по-бяла кожа. Леко има в него и леко кафяво, и лек нюанс към то не е вишнево, лек розов нюанс. Но луксозните продукти, козметични, едно от нещата, които ги отличава е, че са малко по-тежки. Всъщност, като го хванеш, ти усещаш в ръката, че си хванал нещо не случайно. Тук отгоре капачката му е грапавичка, надписа му е златен и в същото време, като го хванеш, си кажеш, о, нещо така по-хубавичко. Така че изберете си един-два цвята и си направете гаделчето. Аз имам един въпрос обаче. Вие така го представихте този продукт, това червило, и аз се чудя, добре, има ли някакъв недостатък? Колко време издържа? 8 часа. Току-що го сложих за Значи, първи купувам път. си го. Взимам го. Току-що се го сложих. Но между другото, тук искам да ви върна на още едно нещо, което сега, като показах спиралата и се сетих за него, което дори се очудвам, че го нямам в офиса. Това е един от уникалните продукти на Oriflame. Молив за очи и сенки 2 в едно. Може би е излязъл от 2 или от 3 години. Аз всеки ден съм или с молива, или с сенките, или и с двете. В момента съм само с сенките, които са леко перлени. Говорим за този цвят, който е Frosted Purple, замразено лилаво, представляват от едната страна е молив, който се нанася доста лесно, но този молив е водоустойчив. В момента, в който си го сложиш, заспива. Очудвам се, някой ми го е взел от офиса, тук като покажа на клиентите, слагам една чертичка и после като вземем да търкаме, няма махане. Това нещо ти стои супер леко на клепача, не го усещаш, но никога не ти се размазва, не можеш нещо, ако се тръкнеш нещо да му стане. И аз от обученията по цветоанализа знам, че за прекалено светли като мене хора не е хубаво да ходим с черен молив за очи. И е добре да бъде или кафяв, или тъмнолилав, или зелен си, нещо да има нюанс. И аз с годините съм се нацелила, че моят нюанс е или кафявото, или лилавото. И ви го препоръчвам от сърце. Това е нещо, което първо не ми омръзва и второ, всеки, който види как се слагаме, какъв ефект, ми каже, че направо мръзби, поръчай ми. Просто, който не го е пробвал, да се намери неговия си любим цвят и да го пробва. Изглежда много нежничко, слага се много лесно, но не се събира, не се променя, не се размазва. Просто е топ of the top. Супер, Теди, благодаря, че ни припомни тази тенденция, особено за пролетно-летния сезон. Е много хубаво да има така някакъв свеж цвят, ето в тези нюанси, зеленичко, розовко, лилавко, защото зимата се носят повече черните нюанси и тъмно кафява. Да. Сега вече пролетта разцъфва не само в 39-та кариочките страница. и дрехите, ами и върху очите ни. 39-та страница от каталога. Сенки плюс молив, тествайте. Супер. Добре. Момичета, знаете ли, че така както си говорим и 30 минути отминаха и заминаха и колкото и да ни харесва разговора за продуктите, ще приключваме за днес. Обаче искаме Хората, да които слушат думата, ги усетили. Искаме Добре. да поканим всички, които в момента ни гледат или ще ни гледат по-късно, на още две събития. Едното е този вторник. Допълнително ще посочим, че са може да намерите информация в сайта на Oriflame и в нашата фейсбук група и нас да попитате. Ще има невероятно обучение, за да подобрим експертността си с доцент Стела Статкова на тема бяла козметика от Oriflame. Другото събитие, на което искаме да ви поканим, е следващия петък, отново в 3 часа. Тогава ще си говорим повече помежду си за начина на живот с Oriflame.
какво ни вълнува, за какво се борим, какво ни се случва, какви резултати постигаме, защото общото между красотата и бизнеса е всъщност именно нашата страст да изглеждаме и да се чувстваме по-добре и тая компания ни го дава. И с това другия петък ще ви разкажем как точно тази компания ми го дава.